днес ще бъдат затворени всички кучешки градинки в Стара Загора, тъй като за съжаление българин се оказа креативен. Използват кучетата си в момента много от хората, за да излизат и да обикалят целия град, което е абсолютно недопустимо. В заповедта и в указанията пише, че човек може да излезе, за да разходи кучето си, което означава, че може да излезе да го разходи около блока си. И съответно да бъде на каишка кучето за разходката, която му е необходима. А не да тръгне от единия край на града и да стигне до другия край на града с мотива, че трябва да разходи домашния си любимец. Затова съжаляваме за тази мярка, но няма друг начин как да се справим с това, че действително някои хора се опитват да заобикалят правилата и директно си ги нарушават под предлог, че ще правят нещо друго. Ние не си измисляме тези мерки и ограничения от само себе си. А се консултираме с специалистите, които цял живот се занимават с това и имат дипломи. Да, затварят се оформените градинки, заградените за кучета, защото се злоупотребява с тяхното посещение масово на парка Язмото, митрополит Методи Кусев, както и в станционната градина, както и във всички други места, които сме изградили такива, се злоупотребява. Хората тръгват от единия край на града и отиват в точно тази градинка да разходят кучето си. Съответно, полицаите ги питат какво правят там. Те им казват, ами ние имаме право да си разходим кучето по разпоредбата. Така че това е един вид отново за обикаляне и собствено тълкуване на правилата, за да може да се избегнате. Не бива да се използва кучето като средство за обикаляне на града и нарушаване на мерките, които са дадени.